Здравейте, казвам се Петър Дундаков и съм композитор на филма Ирина. Трябваше да се срещнем днес в залата на прожекция на София Филм Фест, но за жалост това ще се отложи с няколко месеца, докато ситуацията с пандемията отмине. И все пак вярвам, че когато може да излизаме вече свободни, ще се срещнем там и всички заедно ще гледаме този хубав български филм, част от новото българско кино. Бъдете здрави и се пазете. До скоро!